за футбол, не само за волейбол. И се разбрахме с Георгиев, че той ще продължи. Но в процеса на тренировките аз за себе си съм убеден, че също такъв голем волейболист можеше да бъде Аспарухов. Дори нещо повече. При някои от загревките, които сме правили преди тренировки, сме се занимавали с баскетбол. Много послушна беше и баскетболната топка в него. Той имаше много богата двигателна култура, което аз мога да си го обясна за себе си, че се бе избавил в кавички от криво разбираната ранна специализация и още по-лошо провеждана. На него махленския спорт изглежда му беше помогнал, защото той, както разбрах, играл футбол и волейбол и баскетбол в махленските игрища, макар и неугодни за голям спорт. Лудувал е до насита и когато се ориентира и спре към футбола, на тази широка двигателна основа той издигна висок връх на спортното майсторство.